Акция по познатата схема за купуване на гласове е проведена в три борси за продажба на дърва за огрев в Добричко. Специализираната полицейска операция са участвали и служители на регионалната дирекция по горите във Варна. Екипите са извършили проверка на борси на територията на селата Спасово и Зърнево, както и в град Добрич. В хода на проверките са открити списъци с имена и цифри срещу тях. Те са иззети и образувана проверка за евентуални данни за престъпление. В борсата в Зърнево горските служители са открили разлика от 15 кубични метра дърва за огрев. За установеното нарушение е съставен акт.